Да, едва ли ще имаме време за всички сервизи. Да ги снимам, понеже са толкова много. Но тези си струват определено. Иначе богатствата са много. Иначе той ми казва, че това е втората най-богата колекция на порцелан след Дрезденската, която все пак в Майсен са произвеждали тези неща. Да. Иначе... Но все пак има. Много богатство, много нещо. И тези вече са си такива, които да може човек да си ги ползва всеки ден. Не са просто изгъзица. Наистина човек може да си пие с това. Да си пие кафенце, да си налива, да си вода в тази купа. Кажеш, отказа се войка. Кажеш, богатствата на баварските крале те съсипаха. Много, то просто много. Много е впечатляващо. С войници, с хусари. Аз такова не съм и такъв сервис не бях виждала. Да, с хусари има, да. Не, просто много. Това си говорихме, че съвсем може да си ги ползва за ежедневието. Това вече не са някакви изгъзици, които... Какво има натам?